Това е Боян. Забравил да се донесе презентация. Не, нямаше си поначало. Здравейте, надявах се, че моята презентация ще е най-къса, обаче се оказа, че не. Гледам, че в тази стая и изобщо на този фестивал има много талант, много технически талант. Говорите доста за задълбочени теми, аз ще ви дам малко по-незадълбочена тема, обаче се надявам, че ще е интересна в краткото време, което имаме. Мисля, че всеки един от нас в някой момент се запитва защо правим това, което правим и какъв е смисълът от това, което правим. Много често отговорът е, че не е безкрайно ясно. Може би дава пари, може би дава с някакъв вид статус, обаче в крайна сметка какво от това? Това, което искам да ви разкажа е, може би, една причина, която може да оправдае този въпрос. И причината, по която съм тук, всъщност е едно състезание, което Шивас Уискито организира. Казва се The Venture за социално предприемачество. Аз съм част от журито. Боян Бенев се казвам, занимавам се с IT неща. Част съм от MammothDB, Database Analytics компания. Но всъщност тук съм в капацитета си на част от журито на състезанието. Наградният фонд на състезанието е 1 милион долара за социални предприемачески идеи. Та, какъв е смисъла? Много често говорим за алтруистичния смисъл на това да правим неща за обществото и така нататък. Нека ви споделя няколко малко по-прагматични причини, по които може да ви е интересно да направите нещо с вашия талант в сферата на социалното предприемачество. Първо, ако правите нещо, което всеки друг прави, е много трудно да изпъкнете по някакъв начин. Много трудно да привлечете други хора, които имат някаква страст към това, което искате да реализирате. Много е трудно да намерите финансиране за това, което искате да реализирате. И също така има голяма вероятност, че проблема, който искате да решите, не е безкрайно смислен. Защото има още 1000 други души, които работят в тази среда. И вероятността вие да имате нещо оригинално е малко по-малко. Докато в социалното предприемачество, в сфери като образование, достъп до технология, достъп до интернет, социални теми, има един куп неща, които може да се направят. Има толкова много проблеми, които не са решени в момента, че със сигурност може да приложите вашия талант в нещо смислено. Предполагам, че много от вас са виждали графиката по социалните медии за това, че най-голямата медийна компания Facebook не разполага с никакво съдържание, най-голямата хотелска компания Airbnb не разполага с хотелски стаи, предполагам, че сте виждали, честно. Но се замислете, че докато 1,5 милиарда души на света използват Facebook, 4,4 милиарда души на света нямат достъп до интернет, което е интересен проблем. Докато 2 милиона души на ден използват Uber, 1 милиард души на ден живеят под 1 евро на ден. Така че нямат особено шанс да използват Uber. Докато 12,7 милиарда неща се купуват от Alibaba, има 2,5 милиарда души, които нямат тоалетна. Интересни статистики. Някои от тях са свързани, някои от тях не са. Искам да кажа, че със сигурност има смислени неща, с които може да си приложите таланта ви. Призовавам ви да погледнете TheVenture.com. Имате до 1 декември да кандидатствате с идея, с проект, което е по някакъв начин свързан с социалната сфера. От средата на месеца ще избереме победителя на българско ниво. Той ще работи с менторския екип тук в България, заедно и в Сан-Франциско и в Лондон, да развие своя проект. И финалът ще бъде в Сан-Франциско, Силикон Вали, другия юли, да кажем. Участвайте, много е хубаво, има и много уиски. Благодаря ви.